В днешното видео ще играем на мапа Snow срещу един бот, но той ще е на експерт. Everyone's a pony, and they all eat rainbows and poop butterflies. That's beautiful, Katie. Така, Сити или терорист? Сити много ясно ще съм. Хоп. Ще го пробвам първо с пистолет, че да видим как ще... Това е пистолетче, бе, бро. Сега ще ми изненага от някъде. Маля, от колко време не съм играл и ми е малко трудно. Абе, да умреш, не ле. Експерт, ама... Охо! Той ще ме пръсне, бе. Мале. Той ме пръска. Господин бот ме уби. И защо пише, че аз съм бот? What? Дайте пробваме с акето. Много мъдра, братле. Където ме убива? Нищо. Изяме помпата. Хайде, колко е бърз. Не знам колко на колко е. В момента ще си пише горе на екрана. Горе по средата колко на колко сме. Така че да. Хайде, бот, къде си? Бат, готови! Не. Май ще му остави на нулата. Рефлексите са ми като на някоя бабичка. Аре бе, брато, на малко си, бе. И тук почва епичното. Ес, бе. Дай гранатката. И започваме малко по малко да изравняваме. Дай ми акето, дай ми каращика. Как дебне, леле? Хедшот. Изяли хедшота, братко. Експерт. Играем до 15. Аз съм само 3. Това ще ме бие. Защо аз съм бот, бе, да фак? Айде, правим. Някакво да го мъчим. Само, че малко се изпотиха, вие не мога да видите. Хайде, бе, братко, бием с глави, той не мре. Уф. Али, къде си са? Най-накрая.
5 на 8. Дали ще го бием? Айде. Експерт. Няма такива прибаткови боце. Айде. Пътуй. Нещо ти изравнявам бота. Къде си? Аз не знам къде си. Сега ще ми го набие то жестоко. Ооо. Припадах бот. Сега ще кажете. На експерт не е толкова трудно. Трудно. Особено ако си бот като мен. Припадай бот. Да. Разварта. Колко на колко сме чета? 9 на 8. Пуснахме си фенерчето. Как ти фенерчето? Това не знаех, че мога да се пуска. Хайде бот. Защото как ма дебне да дойде от тука? И ти мръснико. Ох, мале. Хайде бе, експерт. Какво стана? Експерт ми бил бота. Къде е? Какъв е експерт? Ако не спре да клека, със следващото видео ще увеличиме ботовете на двама. Ако това се гледа видео, да. Значи ако не се гледа някакво да увеличаваме. Ботовете някакво да снимаме. Няма смисъл да снимаме. Аре бот. Тук. Къде си да дотепна? Охо, чакай, бъгнах. Ихе. Аз съм контрата 11. Дай малко с кълшето. Цък. Да му дадем леко колантапа и да приключва. Ама той се крие, бе. Значи ще го бие в гръб. Гати жената. Пак ли ще се качиш там? Не си честен, да знаеш, не си честен. Също ме... Ага. Айде. Припадай. Така, като загрееш, не е много трудно да убиваш бота. Помежду другото. Даже съм и без броня, има и броня, която мога да си вземеш отзад. А той си взима броня. Не стига, не. Понякога си взима броня, понякога не си взима броня. Не бе. Так. Там искам да отивам на тапане. Или връх. Не ми се смейте. Хей, той... Леле, бота се ядоса, край. Бота се ядоса. Еми, след тази точка, само ще ти кажем честита ми победа. Everyone's a pony, and they all eat rainbows and poop butterflies. That's beautiful, Katie. Так. Къде си бот? Трябва да препадаш. Как си насочил оръжието? Пак към мене и аз побеждавам. Това беше от видеото. Харесайте, абонирайте се и се видим на следващото видео.